Представете си, че бягате от насилника си съпруг, напълно отчаян. Качвате се на първия самолет, който видите, и сядате до непознат, който ще промени живота ви завинаги. Това не е сапунена опера. Това се случи. И това, което следва, ще ви остави на земята. Ако обичате истински истории, които приличат на филми, оставете харесване, абонирайте се за канала и активирайте камбаната, защото тази история ще ви трогне от началото до края. А сега да вървим! Звукът от стъпките на Лора оттекна из коридорите на летището като барабан, отбелязващ ритъма на нейното освобождаване. Тя стисна през рамката на чантата си, сякаш беше последната котва, която я държеше изправена. Сърцето му биеше лудо, не от вълнение, а от страх. Страх от това, което оставих след себе си, страх от това, което предстои. Но най-вече имаше невидима сила, която крещеше в нея. Тръгвай! 6 години Лора издържа на задушаващ брак. Рафаел, мъжът, за когото бе мечтала през целия си живот, се бе разкрил като притежателен, манипулативен, контролиращ. Малко по малко той угаси лампата. Приятелите се отдалечиха, семейството запази мълчание, а самата тя беше изгубена. Но тази сутрин всичко се промени. Лора беше оставила проста бележка на кухненската маса: «Ще живея». И с набързо купен билет за Салвадор, тя